се надяваш. Ще се държи интелигентно. Хобито на мъжете може да бъде нещо много опасно. Един млад повет спита стар. Какво да направя, ако в гората срещу мен излезе мешка стрелница, аз дигна пушката и пушката ми засече. А стария овец казал, трябва да направи следното. Веднага се качваш на най-високото дърво и се намазваш отгоре додолу с ако. Младият овец възкликна, чакай бе, откъде ще намеря толкова ако? А стария овец се усмихна и казал, не се притесняй, ще има, ще има. А до вечера по Национална телевизия България 24 от 22:10 ще има теория на конспирацията. Добре дошли!